Професор Каменов, защо диабетно болните са най-податливите на зараза с коронавирус? Или една от най-рисковите групи? Може би ще бъде по-точно да кажем защо при хората с захарен диабет заболяването протича по-тежко. Защото въпросът дали те са по-податливи на инфекцията все още не е решен. Лично моето мнение е, че вероятно има по-висок риск за заразяване с COVID, ако имаш и захарен диабет. Но данните до момента като че ли не подкрепят категорично такова становище, напротив, счита се, че рискът е подобен на останалата популация. Така че хората с диабет имат по-висок риск за по-тежко протичане, за апаратна вентилация и за смъртност. Защо? Смъртността при хората с диабет е около 3 пъти по-висока. Има много причини. Причините са свързани както с влиянието на диабета върху COVID, така и с влиянието на COVID върху диабета. Нека да си представиме един човек с така, авансирал захарен диабет, защото освен захарен диабет, тук рискови фактори са и възраст, мъжкия пол, давността на диабета, компенсацията на диабета, степента на реализация на диабетните осложнения вече. Така че диабета сам по себе си води до супресия на имунната система, която е много важна в случая, както Т-клетъчни имунитет, така и Б-клетъчни имунитет. Присъствието на високи нива на кръвната захар води до промяна, гликиране на антителата. Присъствието на висока кръвна захар, хипергликемия, така ще го наричаме, води до гликиране на рецепторите върху клетките, за които се хваща коронавируса. Това са АЦ2 рецепторите. Когато са гликирани, т.е. те са свързани с глюкоза, тогава се увеличава вероятността за свързването с вируса. По-нататък, захарният диабет води до микро- и макросъдови осложнения. Микросъдовите, това са диабетната ретинопатия, нефропатия и невропатия. Макросъдовите, това е една акцелерирана атеросклеротична болест. И сега, като разгледаме данните, че хората с сърдечно-съдово заболяване имат по-висок риск, а хората с захарен диабет имат по-висок риск също за наличие на артериална хипертония и изобщо на сърдечно-съдово заболяване. Всъщност трябва да кажем, че 2/3 от хората с захарен диабет загиват от сърдечно-съдово заболяване. И че рискът да имат сърдечно-съдово заболяване е 2-4 пъти по-висок. Тоест, виждате, че асоциацията диабет с макросъдова болест естествено увеличава риска за по-тежко протичане на заболяването. И когато коронавирусът удари подобен човек, какви поражения нанася? Пораженията са най-разнообразни. Ако тръгнем от самото начало по хода на заболяването, след като се интернализира, навлезе в клетките, започва да се реплицира вируса, РНК-та, положителни, отрицателни и така нататък, се генерират нови вируси. Първо, разбира се, увредите са в белия дроб, настъпват тежки, двустранни пневмонии, настъпва фиброза, т.е. затруднява се дишането. А целият организъм зависи от кислорода, който получава чрез процеса на дишането. По-нататък се идва до така наречената цитокинова буря. Това означава, че в организма започва да се отделят огромно количество цитокини. Това са биологично активни вещества от най-различен произход, които водят до съответни промени. Примерно, увеличава се риска за кръвосъсирване и то точно в най-малките съдове. Сега нека да видим какво диабета прави с най-малките точно съдове. Да. Микроангиопатия, те са променени. Тяхната покривка отвътре, ендотелната им покривка, която по принцип оттласква тромбоцитите и пречи те да се спрат някъде и да започнат да се събират и да се получават тромби, тя също не работи добре. Имаме ендотелна дисфункция, имаме атеросклеротичен процес. По-нататък, самия диабет променя тромбоцитите, те са по-активни и от всички тези фактори и промените в кръвотока се увеличава риска за това кръвосъсирване, за което говорим. Всъщност това кръвосъсирване, запушвайки
по-малокалибрените съдове води до недостатъчност на снабдяването с кислород във всички органи, които ги имат тези съдове. Да ви върна малко към първия отговор, който дадохте. От голямо значение казахте, има възрастта и пола. Защо мъжете като че ли страдат повече от коронавирус? Това са... Пречупвайки го, разбира се, през вашата специалност. Да, това са чисто статистически наблюдения, поне в началото се считаше така, после като че ли тази тенденция понамаля. Жените по принцип имат, ако изобщо говорим вече, излизаме извън диабета, говорим за обща статистика, жените поначало са протектирани от сърдечно-съдови заболявания поне до възрастта на менопаузата. Те имат по-нисък риск от мъжете. Мъжете винаги ги водят по отношение на сърдечно-съдовите заболявания, които са рисков фактор за корона, по-тежко протичане на коронавирусното заболяване. Оттам нататък, след менопаузата, в рамките на 10 години, риска се изравнява. Значи от тук жените имат една привилегия. Между другото, жените имат привилегии в здравословен аспект в много насоки, защото те живеят, примерно в България, около 7 години по-дълго от мъжете. Така както си говорим за силен пол, така мъжете си отиват доста по-рано. Примерно някъде на около 72 години жените карат до към 67 и 8 години в България. Средна продължителност на живота. 77. 78, да, искате да кажа, защото казвате 60. 74 години, значи мъжете са 71-2, жените са 76-7, да. Така че средната продължителност на живота някъде около 74 години. Аз ще ви кажа, че японците живеят 10 години повече, 84 години средна продължителност. Но, вероятно и разпространението на АЦ2 рецепторите от значение. По тази причина, примерно, децата по-рядко боледуват, защото имат по-малко от тези рецептори. Има ли значение за протичането на коронавирусната инфекция? От какъв диабет страда болния? Имаше такива предположения, но в момента се счита, че и двата типа диабет са еднакво рискови по отношение на по-тежкото протичане. Тук, като че ли, не е чак толкова важно това, колкото какви са осложненията. И по принцип при първи тип захарен диабет те са повече микросъдови, при втори тип диабет повече са макросъдови осложненията. И това, което е най-важното, може би, е не толкова типа на диабета, а компенсацията на диабета. Така? Но имайки предвид, че тип 1 се развива в по-младата възраст, а по-младите хора вече казахме, че са по-малко рискови за заболяването. Така че, може би, при втори тип диабет, гросо модо, тъй като това са 90% от пациентите с захарен диабет, там социалната и здравна тежест е много по-голяма. Но, от критично значение е компенсацията на диабета. Ако диабета е зле компенсиран, кръвните захари са високи, това увеличава 10 пъти риска за фатален изход в сравнение с кръвни захари, които се държат някъде около 8, 9, 10, някъде там. Така че декомпенсацията на диабета е страшно важно нещо. И аз бих продължил малко този въпрос. Половината от хората, които попадат в интензивните отделения, са с висока кръвна захар. Тоест, тук може да говорим за три различни неща. Първо, имало е диабет, но те не са знали, че го има. Втори тип диабет може да си върви 5-10 години без притежателят му да знае, че го има. Второ, касае се за ново появил се захарен диабет. В хода на тази остра инфекция, всяка остра инфекция може да доведе до покачване на кръвната захар. И трето, това са хора, които принципно нямат диабет, но следствие на инфекцията, следствие на стреса, който има, следствие на температурата, се стига до покачване на кръвната захар. А от тези 50%, от които тръгваме с повишена кръвна захар, след 3 години само 5% остават с диабет, които не са имали диабет, имам предвид. Така че това е тази остра хипергликемия, която се получава в хода на инфекцията. Какво е вашето отношение към приемането на имуностимуланти? Имайки предвид, че от март месец българина започна да приема доста
имуностимуланти, за да повиши имунната си защита, за да се предпази от коронавируса. Това има ли някакво негативно отношение специално върху болните от диабет? Не знам дали има негативно отношение, но също така не знам дали има и позитивно отношение. Ако трябва да опишеме имунната система в организма на човека, трябва да говорим много дълго. Това е нещо много сложно. Клетъчен, хуморален имунитет, най-различни механизми, фагоцитоза, да не навлизаме сега в детайли, но това са страшно много различни механизми. И когато се приема някакъв имуностимулант, вие не можете съвсем точно да го фокусирате върху коя част на имунната система той ще действа и по какъв начин. Но пък може да кажем да стимулирате твърде много, да отключите една автоимунна болест или нещо друго. Така че за имуностимулантите аз съм резервиран. Какво бихте препоръчали като профилактика? Като профилактика. Това, което си струва да се направи, е да се спазват мерките, за които непрекъснато се говори от всякъде, на най-различни нива, от всякакви медии. Това е за социалното дистанциране, това е за носенето на лични предпазни средства, това е за хигиената на ръцете и така нататък. Това е, което реално може да помогне. Значи, носенето на маска, това е не толкова, че ще защити вас от идването на вируса, колкото тези пръски, капки и така нататък, които се отделят от един евентуален носител на вируса или болен, те ще бъдат все пак спряни в тази маска и няма да продължат в такава степен нататък. Иначе вируса, естествено, че решетката на тази на маските е толкова голяма, че вирусите могат да преминат през нея. Но това е, което можем реално да направим. Казахте, че е възможно 5-10 години човек да живее спокойно, без да осъзнава, че е отключил диабет. Какви са първите симптоми, за да бъдем полезни за зрителите, евентуално да се наблюдават? Това е една много голяма тема. Значи, захарният диабет е само част от един, така да го наречем, глюкозен континуум от предразположеността, която е генетична, епигенетична. Какво е теглото в детската възраст, как се повишава, достигането на нормално тегло, затлъстяване, метаболитен синдром, предиабет. Тук в тази лаборатория, в този център за превенция на захарния диабет, ние работиме точно върху това. Превенция на захарния диабет. Най-рисковата категория, това е предиабет. Стойности на кръвната захар между нормалните и тези на диабета. Тоест, това е един преходен етап, в който нещата могат да се върнат назад. Тоест, един пациент, дори и с новооткрит диабет, втори тип, класически развил се, може да се върне назад към нормата, стига да поеме един правилен път, една добра стратегия на превенция. Така че, обикновено откриваме тип 2 захарен диабет, който, пак казвам, че е по-честия, твърде късно. Тогава той вече най-често е бил, както ви казах, примерно 5 години, но повишената кръвна захар не боли. Какво може да го изяви? Може да го изяви COVID-инфекцията. Затова ви казах, че едната от тези групи, които са с висока кръвна захар, те са с недиагностициран до момента захарен диабет, който се проявява в този момент. Може с кетоацидоза, може да се прояви с късни вече осложнения, с миокарден инфаркт, с инсулт, може да се прояви с нещо съвсем банално, като да кажем една микоза на половите органи, гъбична инфекция, до миокарден инфаркт и смърт. Всичко това може да бъде и първа проява на захарния диабет. Много често ни търсят от различни отделения по повод на новооткрит диабет. Но класическите симптоми на повишен прием на течност и повишена жажда, повишен прием на храна и въпреки това теглото не се увеличава много. Това означава, че захарите вече са доста високи и се губи доста глюкоза с урината. Понякога отпадналост. Така че това са признаци, които много често повишен апетит.
Това са признаци, които могат да насочат към едно изследване на кръвната захар. Много е простичко това изследване, да, но трябва да се сетим. Това пък е хубаво, че коронавирусът пък е един от симптомите му е липсата на апетит. Така че хората да отделят. Липсата на апетити могат да повръщат, но това увеличава вече риска за дехидратация и кетоацидоза. Така че това съвсем не е добре при интестиналната форма, защото може да започне и там, в гастроинтестиналната система, не в белия дроб. Тогава също може от загуба на течности с изпражненията, диария и така нататък. Как се отнасяте към повишеното профилактично използване на препарати за разреждане на кръвта, хепарини? Трябва ли да го правят и болните от диабет? Значи, ако на въпроса ви за профилактичното използване на така наречените имуностимуланти, аз пак ще кажа така наречени, защото ние не знаем точно какво правят и ние не знаем точно доколко са доказани тези неща, за които се говорят, че са имуностимуланти. Ако отношението ми към това е умерено негативно, то по отношение на профилактичното взимане на антибиотици е категорично негативно. Дори е негативно и към взимането на антибиотици в ранните етапи на коронавирусната инфекция. Защото азбучно правило е, че вирусите не се повлияват от антибиотици. Азитромицина е с малко по-специален спектър. Аз съм, тук съм склонен да съгласен. Че ви питам специално след малко за азитромицина. Но, от антибиотици се повлияват други микроорганизми и най-вече това са бактериите. Проблемът е, че всеки един вирус и специално вирусът на грипа, на морбилите, COVID-вируса, неговата задача е да срине защитата на съответните органи, да ликвидира покривките вътре, епителните, и да срине имунитета, за да може след това да започнат вторични бактериални инфекции. Да, тогава си струва да се лекува с антибиотици, но в началото ефектът е много малък. А що се касае до профилактично взимане на антибиотици, категорично не. Тук може да си докараш една дисбактериоза, защото чревният микробиом е от изключително голямо значение за всичко, включително за имунната система. Червата имат перфектна имунна система. И когато разбъркаме флората и започват да превалират така наречените негативни бактерии там, увеличава се пропускливостта, вирусите могат да излязат навънка, други субстанции, късоверижни, мастни киселини и така нататък, всичкото това излиза. Значи, голяма част от болестите са свързани точно с проблеми в червата, с микробиота или неговият генетичен материал, микробиомът. Така че антибиотици не. Естествено, пиейки някакви антибиотици за нищо, се селектират високорезистентни по-нататък щамове. Първо. И второ, самите антибиотици създават на по-широко ниво една сериозна антибиотична резистентност. Тоест, те спира да работят. За разреждането на кръвта, само да ми кажете? Много важен фактор и се използват нискомолярни молекулярни хепарини и други, защото точно тази тромбоза, за която споменахме в началото на разговора ни, в малките съдове, тя води до мултиорганна недостатъчност. Започват да отказват един по един големите органи, защото малките съдове, те хранят и сърцето, хранят и бъбреците, хранят и в черния дроб също има такова кръвообращение. И когато те, мозъка, когато те започнат да се запушват от тези микротромби, тогава те отказват. Когато имаме мултиорганна недостатъчност, вероятността той човек да бъде спасен. Въпросът е, трябва ли да се засили в такъв период, като сега? При болест, не. С антикоагулантите шега не бива. Защото пък той с антиагрегантите не трябва. Примерно, дали да се пие аспирин профилактично. Да. Ще се пие само при тези пациенти, които имат вече висок сърдечно-съдов риск. За първична профилактика, т.е. нямаме сърдечно-съдово заболяване, но пиеме аспирин, за да не го придобиеме,
Такава стратегия имаше до сравнително неотдавна и тя пълнеше гастроентерологичните отделения с стомашни кръвоизливи. Така че тук също не трябва да се шегуваме. Наистина ацетилсалициловата киселина върши много добра работа, но когато има защо и срещу кого. Докато профилактична употреба, ако ме питате за антикоагуланти, да, при здрави хора, категорично не. Защото, за съжаление, последните седмици ни дават достатъчно примери за профилактична употреба и на азитромицин, и на хепарини, което е просто странна девиация в самолечението. Съществува сериозен риск за кървене. Да. Ако човек, това е хубаво да го чуете. Приемате, разбира се. Сега, тъй като споменахте и разбира се, една трета от пациентите, които са на интубация, са болни от диабет, бихте ли препоръчали, защото когато е наистина в интубация, се иска и разрешение от роднините за използване на кръвна плазма. При диабетно болните, какво е въздействието на кръвната плазма при вливане? Излязаха някои публикации, имаше и коментари по медиите за хиперимунна и така нататък кръвна плазма. Също така би казал, че приложена когато трябва и взета от хора, които са наистина с високо присъствие на антителата, тя вероятно има благоприятен ефект. Разбрах, че апаратурата така е доста скъпа, няма е навсякъде, но се използва. Се използва. От преболедували директно се взимат антитела. Да, да, това е ясно. Да. Въпросът е какво е въздействието върху диабетно болните, но за ремдесивира, да ми кажете, върху диабетно болни ще повлияе ли позитивно? Има опасност да повиши кръвната захар. Ремдесивир. Както хлорокина и хидроксихлорокина могат да намалят кръвната захар. Но аз трябва да ви кажа, че в условията на COVID с умерено тежко или флуоридно тежко протичане, кръвните захари се покачват много. И колкото е по-висока кръвната захар, толкова по-неблагоприятна е прогнозата за изхода на това състояние. Така че във болница по принцип се лекува с инсулин, там не се лекува с таблетки. И инсулиновите нужди понякога са много високи. Може да достигнат примерно 20-на единици на час, което е доста високо. Ние обикновено дори кетоацидозите ги извеждаме с 6, 8 до 10 единици някъде. По принцип, проблемът тук при пациенте с диабет е това, че много често правят кетоацидоза. То не е само първи тип. И втори тип също. Всяко едно тежко състояние, всяко едно високо фебрилно състояние увеличава разхода на течности. Тоест, тези хора трябва да приемат много течности. А ако вече не могат да ги приемат, тогава трябва да им се наливат, да се рехидратира добре организма. И от тук вече покачването на температурата, освен това, увеличава, ускорява сърдечната дейност с 10 удара, примерно на 1 градус. И всичкото това изисква и повече кислород, изисква и повече течности. И това се включва, разбира се, в реанимационните мероприятия. И последните две минути, защото не винаги наднорменото тегло означава отключен диабет. Обаче наднорменото тегло е също в рисковата група за коронавирус. Българите са често едри хора. Да кажете сега някои съвети и да бъдем пък най-полезни. Височина, тегло, за да направят възможно най-бърза редукция на идват и празници. А празниците при българите са обсипвани по маси. Да. Първо, българите, за съжаление, ако приеме индекса на телесна маса, са на 10-то място в Европа по затлъстяване. Това е неприятната констатация, която е правят от Световната банка. Около 2/3 от населението е с наднормено тегло и затлъстяване. Повече при мъжете, малко по-малко при жените. Затлъстяването е болест и това трябва много ясно да бъде разбрано. В
контекста на захарния диабет, затлъстяването увеличава риска значително. Примерно, имаме един коефициент, който се казва индекс на телесна маса. Това е като се разделят килограмите на ръста повдигнат в метри, повдигнат на квадрат. И теглото се счита за нормално, когато е между 18,5 и кръгло 25. То е 24,99, 25. Когато е между 25 и 30, тогава е наднормено тегло. Между 30 и нагоре вече са първа, втора и трета степен затлъстяване през 5. Пак да повторим формулата, за да могат да си го изчислят всички. Така, значи килограмите се разделят на ръста в метри, примерно 1,75 м, повдигнат на квадрат. Това с калкулатора става лесно, като разделиш килограмите си на ръста в метри веднъж и после делиш още веднъж. Така че може да се прецени как са килограмите. Дали са добре, дали са повече. И затлъстяването увеличава риска за захарен диабет, примерно индекс на телесна маса 22-23 и индекс на телесна маса над 35. Около 90 пъти е по-висок риск. Това е изчисление при жени. Да, 90 пъти при жени. Така че затлъстяването е един от най-сериозните рискови фактори за развитие на захарен диабет, захарен диабет тип 2. Самото затлъстяване, само по себе си, увеличава риска за по-тежко протичане на COVID. Дори без диабет. Да. Значи, тези хора, представете си, особено това са проучвания, които са за високостепените затлъстяване, над 40 индекс на телесна маса. Значи, представете си, тези хора са по-трудно подвижни, по-трудно ги интубират, по-трудно им се правят всякакви манипулации, не могат да им се намерят съдове. Те понякога са толкова корпулентни, че не могат да влезат в апарата, в компютърния за компютърна аксиална томография или за ядерно-магнитна резонанс. Просто там има ограничение за теглото, което може да влезе. А трябва да му се направи оглед на белия дроб, да кажем, да се види какви са пораженията. Така че хората с затлъстяване по принцип също имат по-тежко протичане на COVID. И като се съберат двете неща, затлъстяване с захарен диабет, тези хора имат и сърдечно-съдова патология много често, и купчина други неща. Тяхната масна тъкан отделя огромно количество от тези цитокини, за които споменах преди малко, които водят до цитокиновата буря. Тя е една огромна ендокринна железа и отделя така наречените адипоцитокини с произход от масните клетки, които те вече са подготвили организма за цитокиновата буря. И оттам нататък заболяването само отключва още повече този механизъм. Така че да внимават, да. Идват празници, а много е висок риска, когато не можеш да ходиш никъде, да се движиш, да си седиш вкъщи и да ядеш и да пиеш. Така че да се внимава, защото обикновено след коледните празници има по някой друг килограм в повече. Това не е добре. Благодаря за този разговор. Да си пожелавам 2021 да не бъде толкова зловеща като 2020. Ако може да завърши без вируса, ще е страшно добре. Благодаря.